Copernic, Tornado Ataca, Lamar Top, Alguien Power, Fucking Mode of the Surface, Fulton Radano. Добре, сюди на центр. Далі колесо подавано, Фулько Радано, Каргідами трафаками Греча, неочікуваний спочу довбочина, Завдарбана, Белікана. Бар і одна мила за седмата минута. Седмата минута, да, Георгій Дмитров, капітана приведе своїте. Довідемо повторенето. Много добра подаване на Стойчо Младенов. Малко неочеквано за отбраната на гостите. Ако се сили за всички тук на стадиона. Едно много успешно начало. Браво, браво, Димитров. Стойно Йонко предполагам, но там е удобно да стреля с десен, вътрешен, палчев удар. Може в далечния гол, а може в близкия. Ай да си избрате, едно повторение, което ще ни донесе още веднъж радостта, не само от гола, но и от голямото умение и изпълнение на тази кратка гледен луда. Браво, Йонко, браво, Армейко! Не очакваме начало, но да си признаем и за нас, и за нас, очакваме начало. Ето той е коварен, фалчев, вътрешен удар, за който стана дума, ще може да изненада и от 30 метра. Първина защитника, защитника беше принуден, но стани, вече когато топката беше далеч от него. Ето вижте повторението, той ще му дадат на избегла и защитника в желанието си може би се спада да избие топката. Пред това на той ще му дадат, Ламбер е категоричен, топката е на 11 метра пред Милер, а за топката Радио Здравство. Знаете, приятели на футбола, че никой от вас най-горещите привърженици на армейския отбор не са очаквали с такъв прием в 17-та минута, 3 на 0 срещу Байерн. Колко приятно е да гледаш такива изпълнение във вратата на Сулиния и тази прави много трудно преодолимо. Прави, това е конструктивно този защитник с номер 6. А нашия номер 6, Георги Мир, или капката на номер 7, на номер 7, Дюрнбергер. И Велинов беше безпомощен в тези 26-та минута. Георги Мир, лесно от тези капката, точно на кръка на Дюрнбергер. И удара на беше от 7-8 метра, точно в десна отбора на гола. 27 минута. Хартман, Радо Здравков, беше преодолян. Ето как се стъква веригата, когато се играе просто. Едно всички пада кулата. Сега Сионо. Здравствуй, но это как Йонсен, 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 Йонсен,
с нея и вратаря, да видим повторението, откъде започна атаката, с една втора грешка в защитата. Ето се в този пак, топката стигна чак наляво, където беше само Йончев и вратаря. Мюллер най-неочаквано тя премина по диагонала. През трима и четирима защитници в зала, всеки разчитат на съиграча си. И Йончев съобразително, с бързина и хладнокръвие, постигна втори свой гол, 4 на 2. В петата минута на второто полувреме, 50-та минута, 4 на 2. Защитника загуби контрол. Контратака на Байрел Ерфорд. Румениги, много хитрата. Брайтнер и 3 на 4. Брайтнер в 37-та минута на второто полувреме. Румениги, Брайтнер. Ето так. Този дует. Много добре разиграна комбинация. Брайтнер не беше покрит. А и Велинов тази път. Остави отворен. Е, удобно е за Брайтнер.